когато любовта окрили сърцата и в своя развълнуван ритъм те сътворят най-прекрасните си съвместни мечти, това е знак, че е дошъл денят, че е дошъл часът вашите прекрасни мечти да станат реалност. Скъпи младоженци, необходимо е устно да потвърдите своето желание да сключите граждански брак. Пред мен, като представител на държавната власт, в присъствието на вашите законни свидетели, на вашите скъпи родители и гости. Тук има някаква музика друга. По-малкия си. По-малкия си, хай сте липо. Спираме го. Любомира, Любомирова Митева. Съгласна ли сте да сключите граждански брак с Кочо Василев Димитров? Да. Кочо Василев Димитров, съгласен ли сте да вземете за своя законна съпруга Любомира Любомирова Митева? Да. Уважаеми кумове, убедени ли сте, че младоженците по своя воля са решили да създадат семейство? Да. Пръстенът е знак на съюза, който се сключва между вас. Той е образ на прегръдката, която ви съединява, и на слънцето, което ви дарява слъчите си. Носете тези пръстени с голяма любов до дълбоки старини. Кой ще слага пръстените? Дай да си ги сложа. Ако искате и сами да си ги сложат, как се отварят, не знам. Взаимно да ги сложат, така ли? Ама не знам как се отварят тук. Си начин. Аз ще държа, ще ви помага, а вие взаимно ще ги сложите. Първо вие на булката сложете. Така. Хорошо, да се. Може ли? Да. Покажете това. Това е това на вас, така искате това. Така, една кана тома, рева с таманде. Да, айде даме, не вземи да може да казах вие. Заповядайте, застанете така малко настрани да ви снимем фотото. В изпълнение на вашето взаимно желание ви поканвам заедно с кумовете да подпишете акта за граждански брак. Двамата, заповядайте първо, младоженците. Стилкес. Заповядайте, Любомира. Ето тук, номер 2. Заедно снимам сърди калата. Искате ли номер 1. Не, за чао, чао. Снимахте ли го? Съгласно българските закони и по силата на правомощията, дадени ми от кмета на община Пловдив, обявявам гражданският ви брак за сключен. Браво! Женецът може да целуби пълката. Мачко. От този момент вие сте съпруг и съпруга. Какво е нужно, за да сте щастливи заедно? Хляб и дом, вода и огън, любов и свобода и деца.
за да осмислят всичко останало. Нека в дума на вашата любов винаги да гори огън, за да е топло и светло. Винаги да е пресен хлябът на разбирателството и прошката. Свободата там да е стопанин, а не е гостенин. И всичко това да е благословено с деца. Защото децата ще пренесат съкровената ви взаимност в бъдещето. Уважаеми родители, децата са най-ценното нещо на света, защото те осмислят живота ни. Вие дълго сте мечтали за този сватбен ден. Ден, в който те ще създадат свое семейство. Помагайте им, радвайте се на вашите внуци. Честита радост! Уважаеми кумове, днес сте законни свидетели при сключването на гражданския брак. Това е голяма чест и отговорност. Бъдете свидетели на много красиви и незабравими мигове в бъдещия ти съвместен живот. Честито помагане! Госпожо Димитрова, предавайки ви документа за сключен граждански брак, ви пожелавам да съхраните топлината на семейното огнище с женско очарование и толерантност. А вие, господин Димитров, бъдете винаги в тази, която ви дари с любовта и сърцето си и постави във ваши ръце своето бъдеще, надежди и мечти. Семейство Димитрови, честито и за много години! Браво! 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 Браво!
Ама ти си го изпиха вече. Добре, ние сме готови. Желая ви весел празник. Да бъдете живи и здрави. Чао, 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 чао